Поздрав на Зидо Гидро, да, в мата на видео, днес как играме повторно Майнкрафт, втори дел. И айде можем да започнем. Значи, светът не беше ова, мислам. Да, той не беше. Значи, оти... Ако завършихме видеото, дойдем и ме отепеден байк и се загубив и зато овде я направив кукичката повторно. Я ги заградив, овде имаше вода. И ще видим те кукичка, но... Да проверим. Добро е, сила найдовме. Това е найс. Нищо няма. Та можехме да ловим на риба, ама ни трябва ядица и защо направя така. Добро, сега ке видим дали во някоя кутия има храна дърво. Дърво овде може да ни види. Като поздраво, кой сте на мене. Ама сите си влегват и аз не можем да заспием. Чакай, лак. Имам съвършена идея. Съвършена. Шо? Айде, ние си спа, си спиеме. Та-дам! Само сакам да проверим, но тук е горе шо има. Найс! Мало и лепче овде. Не бе свекета. Свекенцето не ни трябва, нека си сиди бъде. Овде има нещо във кучичка. Ходиме на двор. Сега онде ходиме. И звънче имали. Да видим в селата шо има. Да видим в някои други части, да ни има някоя храна, за да се храниме. Разбира, овде не можем. Какво? Овде е върху. Бебе. Не провайвме нещо. Има горе. Що ме лъвам с трава и чо? Не ми трябва ще. Що брат се плашата вие? Така и си бе ти. Така си взимам този земва, я бе в реалния живот. Давай, кем ги скърши фала. А, шо? Ай, шо са фу? Отров? Чекай, шо? Правили отров събрав. Шо е бала? Не знам, стварно шо е. Ама не е важно. Ходиме на друго место. Имаме доволна храна. Мислам. Си ги взимам овие, да си намалам малко. Добро. Сега кай да ходиме, не знам. Да разгледаме шо има. Добро, ни кем пещера.
Ако има нещо друго. Ти умра мис. Добро, нищо няма. Та нямаше някой рибчик. Хай да одиме сега. Аз не знам стварно кай да одиме. Да покрушиме дърва. Найс идея. Оре, не ги скрушим. Добро. Добро. Найс. Добро. Я по сега мислим нека там анизе. Дърва. Сега кай дадим. Кали сега я сможем нищо да си направим по моя жилка. Нема. Окей. Сега ќе оди малко подалеко от наша, от ова сила. Да побараме нещо друго. Кои мама да не се загинам. Ма добро, спремни сме. Айде бе. Спремни сме с ядене и можеме да одиме по барање на работи. Добро. Добро. Тиквички. О, да видиме кај... Е, питлето ми треба мене. Еде бе? Значи, ќе одиме повторно во селото и една куќа ќе биде наша таму. У банда. Е, така. Значи, ќе изградиме со уште еден дел, ќе му наместиме. И така ќе ни биде добра, одиме да местиме. Сори со овие дрва. Тама не мисле 6-4. Можеме да направиме. Не ни треба кокошки, тама ни се. Сега ќе одиме да побараме куќа. Зашто па? Која куќа? Нове малешки. Чека. Мислам дека имаме на видено. Мислам дека... Аха, тика. Или... Не, овде веќе тоа. Мислам... Што паѓаме цело време во вода. И камили. Найс. Нема. Найс, сакам да ги јавам. Ма не можам. А чекай. Ај таа куќа. Не бе, не. Ще малку во вода ќе влези ова. Ќе одиме со, кај ни беше во нас. Ај со. А како ќе ја правиме? Малку ќе ја раздолжиме. Мислам дека можеме да овде да ја раздолжиме. Или не баш. Некоја друга оти таа е малечка. Е ова напредка. Добро. Добро.
малко почекайте, отма се връкам. Се вратихме повторно във видеото. Сега почна да ни върне, то е малко неубо. Ама си пак. Добро. Мислам нека вака тама не. Таки не се изтрушат блоките. Така. Свари не вака не. Ой, нема да има. Ти има. Ова и да си го продължим. Елака. И си имаме кукичка. Малко кратка, но нема визе. Еби. Скърши врата. Шо? И дървото ти лаквам. И шо се минавто. Що пръв път го гледам, ова? Път? А ти аз кърша, ама ти не ми трябва. Не, оти тежко. Надвър се стъмнава и мисля нека... И трябва нова кухя, бе, аз я сгрешу в кухята. Не, се креват. Крешка, малечка. Ето, момче, има креветки. Окей. Трябва да го завършвам видеото. Мислам дека това беше това за ова видео. Се надевам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, оставете лайк, доколко не дислайк. И се гледаме утре в ново видео. Чао!